Дигни нагоре дупето, изпъни тялото направо. Така, давай, така. Точно така, браво. Давай. Пляскай с краката, бе, пляскай с краката. Изпъни тялото хубаво, така и пляскай с краката. Дигни, хубаво упани тялото, упани го така. Айде обратното сега. Вивянче. Опъваш хубаво тялото и дупето го дигаш нагоре. Не може да ти потъне. Дигни да виж. Опъни хубаво тялото нагоре, дупето нагоре и пляскай силно с краката. Силно. Така, давай. Така, точка. Давай. Давай същия дух. Давай. Дай.